Горе май. А, о, едно ли? Да, след, да хванем ой едно, защото може да се качим и там най-горе. Сега, добре. Да, хайде. Да. Ей, само тук не бяхме пускали. Да, 72 дето хванахме, имаше и за 13 черни, да. Значи о, едно. Пламен не чу. Силно каране. Тук май са емките. Национална е. Не се чувства зле като пътува само. Е, само че имаме директно да едем, трябва. Не бе. Не бе, от тя метър най-ска черна пуска. А, добре. Да, тя си. Тя си така. И ми ще стискаш малко. Нали?